Солунна междинна спирка на бежанците, които се опитват да достигнат Западна Европа през Македония. Много от тях плащат по няколко стотина евро на таксиметрови шофьори, за да ги закарат до гръцко-македонската граница. А там напрежението продължава да расте. Около 14 000 мигранти, сред които и малки деца, стоят от седмици и чакат да влязат в Македония. Част от тях са настанени в палатки, но други спят под открито небе. Всички тук сме нервни, без пари, гладни, болни. Нямаме никакви надежди вече. Не само аз съм отчаян. Всички тези хора също вече са изгубили вяра. Какво можем да направим? Никой не го е грижа за нас. Аз съм тук вече 10 дни и никой не се интересува от това. Вижте, има толкова много деца. Някои от тях са много болни и на никой не му пука. Има и много болни възрастни хора и пак на никой не му пука. Нищо не можем да направим. Стоим тук и чакаме. От вчера съм тук. Прекарах нощта на границата. Тя беше затворена през цялата нощ. Когато я отворят, пускат по един-двама човека на всеки час. Но аз съм от Дамаск. Всеки, който е от Дамаск, не може да премине. Македонските власти казват, Дамаск е сигурна страна. Но аз ви уверявам, че там не е безопасно. Не знам защо македонското правителство прави това. Надявам се да ни пуснат. Гръцкото правителство обяви, че ще бъде създаден здравен център за бежанците, струпани на границата с Македония. Центърът в граничния град Идомени трябва да започне работа най-късно до сряда. Много вероятно е към Гърция да се насочат още 100 000 мигранти до края на месеца, предупреждава еврокомисарят по миграцията Димитрис Аврамопулос. Към момента над 30 000 бежанци са в капан в страната, отчаяно искащи да се отправят на север, особено към Германия и скандинавските страни. Миналата година в Европа са влезли 1 800 000 мигранти, сочат данните на Агенцията за охрана на външните граници Frontex.